Днес е 7 март. Не е 8 март, който значи, че още не е дошло царството на жените, а още е царството на мъжете. А нощта, точно на 7 срещу 8 март, аз съм я посветил на едни особени мъже, завряните зетове. Затова избрах да ви разкажа историята на такъв заврян зет. Той се казвал Боримеч Иванов от Копривщица и влизал за пръв път в новия си дом, тристаен апартамент на съпругата му в Люлин 6. Веднага след сватбата Боримеч накарал булката да разбрах, че я нарамил. Не я накарала, я нарамил. Нарамил булката си. Накарала е да му е подходящо, за да я нарами. Леко да приклекне, за да може като в кетча да я подхване и да я метне на рамо, защото трябва да я качи сам по стълбите до 6-ти етаж на новия си апартамент. Той е нарамил и започнал да припка нагоре по стълбите, за да стигне до 6-ти етаж. Тръгнал на спалнята и тук няма да познаете какво станало. Извикал тъща си. Тя влязла притеснено в спалнята, защото булката лежи нейната дъщеря, а Боримеч се обърнал към нея и свалил гащите. След това се обърнал с гръб към тъщата и попитал: имам ли косми на задника? Не знам дали разбирате за каква ситуация става въпрос. Значи, булката лежи, той е с гръб, забравих да кажа, че леко се навел, за да стане ясно. И попитал тъща: имам ли косми на задника? Тъщата, разбира се, като вас и като мен. Не, аз понеже го знам, но вие сигурно сте потресени от това, което ви казвам. И тъщата потресла и не смела нищо да каже. Просто си представете ситуацията. Боримеч обаче е погледнал мрачно и казал с гробовен глас: ти не чу ли какво те попитах? Имам ли косми на задника? Тъщата притеснено казала: имаш. Така, да не кажеш после, че съм дошъл тук само с един гол задник.